празник или майки? Някой май не се наспал. За празник най-любим сме се събрали, денят на майките днес. С песни. Песни, танци да ги поздравим и хубавият празник да им честитим. Аз съм Слънчо, вече се събудих, ще протегна своите очи, всичко живо ще събудя по земята. Цветенца, ставайте, топло пролет е навън. Аз кукиченци съм била след полето съвчал. Идва с пролет подарила чай, моята майка мила. Аз съм малката минушка, на кукичета съм дружка. Маничка благохана, идвам с тая пролет рана. Танчи! Аз съм жълто минзухар, на кукичето другар. Идвам с пролет
Чуйте, мами ми кослета, чуйте, мами момчета. На пазар отивам аз, вие добри бъдете и бъдете. Видяхте друг път да се прави, че може да Моли си, майка. Бебитата са в горната група, скъпи. Кой ще каже на Стаско думички? Айде, казвай ги. Как ли? Как ли се срамува цялото сега? Защото всички майки искат добро да им на децата им направят добро по света. Децата са богатството на земята. Мамо, скъпа мамо, слънче, детичка, не знаем, че от тебе няма по-добричка. Благодарим на майките си с вас. Благодаря ти, мамо! Има изненадка за мамичките. Асистентката, може ли? Исках малката да ми е асистентка, ама тя не ме разбира. Кой е, ла? Да. Голямо да е.
Слънце, избирай тук по едно име, да видим кой ще излиза. На Ванеска. Айде, иди си да ви тренираме вкъщи. Анелика, на Ивко. Ивко. 4.